Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Евгения Докосанска и съм от град Искър, Пелово. Имах кръвно. Да. В продължение на 2 години и половина, след много смяна на лекарства, реших да дойда на ирисова диагностика при господин Алексиев. И след като ми изписа билки, в продължение на 25 дни пих от тях по указанията. На 25-я ден организма ми реагира и кръвното ми стана 120 на 80. Колко време продължи така? Продължение на 2 месеца, защото 2 месеца ги пиех. Да. След това, по моя си вина, просто престанах и рядко ги пиех. И кръвното пак се вдигна. Затова днес... Реших пак да дойда. Те се извършиха да си поднова наново билките, защото съм изключително доволна. И затова и на много хора... Ще казвам. Да, много дойда, ти благодаря. Моля.